Hi, Bobo. Намираме се в пункта за дарение на националната инициатива Бъди човек Хисаря. Тук пред нас са малките сладури от четвърта група на ОДЗ Мечопух. Деца, какво правите днес тук? Какво е това, което носите? Знаете ли? На старите хора на имат пари, но си сготвят манджа. Да имат манджа за Коледа? Да. Какво е да помагаш? Ти знаеш ли? Да, знам. Защото не се увеличава пенсията и не могат да сготвят за Коледа, затова трябва да и носим, за да сготвят за Коледа. А ти знаеш ли какво да правиш добро? Да. Кажи. Аз не обичам да говоря. Не обичаш да говориш. А ти? И аз. По Коледа стават ли чудеса? Кой може да ми отговори? Аз. Хайде. Еми, дядо Коледа минава при всеките къщи и раздава подаръци. На мен подаръкът ми е Under Fortnite с една акула, където се изстрелва и стиличката е акула. Няма горе да са ми даде един подарък и то е кола с педал, кормило, вода с топки. Значи всички са били много послушни, но нали знаем всички, че дядо Коледа е много добър и трябва да занесе подаръци и на бабите и на дядовците, които са бедни и самотни, нали така? За това сте тук днес? Да. И сто нададем храни на хора. Храни на бедни хора и възрастни. Разговаряме с една от госпожите Иванка Рангелова. Госпожо, как се роди тази прекрасна инициатива? Наистина е похвално, че възпитавате децата в благородство и в добрина точно по тези празници. Ами как се роди? Първо, ние, големите хора, решихме, минаваме от тук, разбрахме, решихме, че трябва да направим добро. Обаче, един ден реших да поговоря с децата за това добро. Разказах им какво се случва и пеем една песничка «Нека бъдем добри». И от песничката изведнъж се роди нашето желание да бъдем добри, да помогнем и ние на възрастните хора, на тези, които няма кой да помогне. Децата бяха много ентусиазирани. Много бързо, още на следващия ден, дори не казах на родителите, сами те да кажат, да се научат сами да казват това, което се случва в детската градина. И на следващия ден вече имаше резултат. Всъщност родителите купиха и донесоха храни, да, за тази инициатива. И родителите се включиха в тази инициатива. Дори днес са тук, дойдоха заедно с децата. Дано успеем да научим децата на добро, не само по Коледа, а през цялата година да бъдат добри. И когато децата това... разбраха ли ви какво им обяснявате? Какво е добрина? Ами, мисля, че разбраха. Мисля, че разбраха, защото те го казват по-детски, техно си детски, по-детски, че да дадем на тези хора, които нямат, да помогнем, но все пак в тях, дори напълно да не са ни разбрали, в тях се зароди идеята за доброто, според мен. Можем ли сега да чуем част от тази песничка за доброто? Християна Диогерска е млад човек, тя е организатора и главният инициатор на кампанията Бъди човек Хисаря. Защо един млад човек като вас се захваща с това нелеко дело, въпреки че е много благородно и то точно по празниците? Това отнема време, енергия, сили? Целта на нашата кампания е да подпомогнем хората в нужда. Искам да призова всички хора, които могат да помогнат дори с нещо минимално, за да зарадваме хората, не само по Коледа. Надявам се да продължим с тази инициатива и за в бъдеще. Преди малко заварихме една група от детска градина. Това особено много стопли моето сърце и екипа ни. Очаквали ли сте дечица да даряват? Ами всъщност да. Изненадана съм по-скоро от хората, които имат възможността да помогнат, но не се включиха. Сега искам да ги призова да се включат в нашата
кампания, да зарадваме повече хора за Коледа. Всъщност, нека да обясним, че кампанията важи за всички, за град Хисари, за всички села в общината на Хисария. Хората носят изброените продукти и се събират и пари, за да се купят месо и плодове на бедните и възрастни хора по Коледа. Вече горе-долу сте готови с списъците по селата, нали така? Точно така, но имаме лек проблем. Имаме недостатъчно продукти и също искам да призова да задействаме нещата малко по-бързичко. Знам, че има хора, които могат да помогнат наистина. Кампанията е в сила до 18 декември. След това на 19, 20, 21, 22 и 23, доколкото си спомням, се призовават, пък аз призовавам да се съберат доброволци с автомобили, които да разнасят пакетите на хората по селата. Точно така, да. Имаме само трима доброволци. Те няма да могат да се справят с такъв голям брой хора. Нека да кажем, че са над 200 до момента. Да, точно така. Очакваме и още списъци, което значи, че може би ще достигнем още толкова. Наистина продуктите не са достатъчно, нямаме и доброволци, нямаме и време. Нека да припомним, пункта работи от 12 до 1 всеки ден. Така, и от 5.30 до 6.30 след обед. А този, който не може да ви намери, с изключение на понеделник, може да ви търси в съседното бистро Фонтана. Точно така, имаме и номер оставен за връзка, може да ми се обадят, няма проблем. Винаги се отзовавам, дори в неработно време за пункта, много хора ми се обаждат и така. Стилиан Шалски, един от големите дарители, вие също сте млад човек, защо решихте да се включите? Какво ви провокира? Провокираме това, че виждам, че много хора в нашата община са неравностойни, нямат възможността да си позволят за празниците, да си закупят, да си направят вечеря. Случи се така, че обикалях цялата община и видях много хора в неравностойно положение. Разбрах за каузата на Християна Диогярска и реших да дъра нужните средства. Призовах и призовавам моите приятели, познати, да дарят който каквото може, да покажем на хората в неравностойно положение, че не са забравени. Аз дарих, дарете и вие.